Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк започва, а аз, Весела Кънчева, имам удоволствието да ви поканя да бъдете зрители и на този брой на предаването. Предстои премиерно излъчване на състави, които имаха изява и бяха отличени по време на фестивално лято 2017. Така че очертават се само качествени, стойностни изпълнения. Бъдете с нас в следващите минути. Град Плевен. На финала припомнене на четирите песни от класацията Песен на месец ноември. В началото на днешната ни среща имам удоволствието да ви представя самодейния фолклорен ансамбъл Изворче от Крумовград с художествен ръководител Росица Дибекова. Изпълнителите впечатлиха и журито, и публиката на 6-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и бяха сред отличените състави. Thank you.
Нашите родопските сватби са много дълги. Те започват от понеделник и свършват в понеделник. И затова използваме такива елементи, които да ги покажем заедно с песните и танците. Конкретно тук, на тази сцена, какво показа? Сега, тук беше самото приготовление на булката. Значи, какво точно, как се облича, как се окичва и как се прощава с родата. Само толкова. Иначе още има много неща, които могат да се видят, но ние сме използвали много маничко. Възстановихме бродериите, които ги има в нашата носия, кърпите, които са бродирани, може да ги снимате отзад, престилките, кърпата, която е за специално заглавяването, танца, който направихме. Цяла зима бродирахме, възстановявахме, за да можем да ги покажем и тези елементи от носията. Благодаря ви. До нови срещи! До нови срещи! Благодарим и ние! Thank you.
Трефоркът, трефоркът, па се не връщат. И еще натам да идам, и нема да се завърнам. Следващите минути ще ви представим едно от най-новите ни открития. Става дума за фолклорен танцов ансамбъл Загоровче към Сдружение Загоровче, град Септември. Художествен ръководител на формацията е Йордан Зеленгоров. Уважаеми дами и господа, ще останете възхитени от това, което ще видите, а нашият екип се срещна с този ансамбъл в дните на 14-я Черноморски събор Еврфолк. Thank you.
Казвам се Йордан Зеленгоров и съм ръководител на фолклорен танцов ансамбъл за Горовче, град Септември. Да започнем с началото, с това кога и как е създаден този състав. Значи, този състав е създаден през 1985 година и вече е 32 година. Кой е създателя? Ами преди мен само един ръководител, който го е водил 5 години, Стоимен Писков се казва, а аз вече го водя 28. Какви са постиженията? Ами колективът има много постижения, много първи награди от конкурси и те са безброй. Турнета, участия? Турнета в доста държави. Почти всяка година имаме по 2-3 турнета и участваме в чужбина на фестивали международни. Как разбрахте за Черноморски събор Еврофолк и как решихте да участвате? Ами най-случайно разбрахме, просто в един ден в нашата поща получихме специална покана и решихме всичките научно да дойдем и да участваме. Сега, с какви впечатления сте? Ами сега сме с много добри впечатления и още от сега мислим за до година да дойдем и да бъдем и по-подготвени. Ще ви очакваме с нетърпение. Нека да кажете сега и с какво се представихте в конкурса. Ами в конкурса се представихме двете възрастови категории. Значи първа възрастова категория – крайдунавски танци, който е от района на Видин. И втория танц е шопски. А при голямата група първия танц е тракийски, а втория – от Севернашка Дноградска област. Продължаваме. След фолклорен танцов ансамбъл Загоровче от Септември е време да послушаме и хубави песни. Този път те ще бъдат в изпълнение на женската вокална група Северняшки ритми от град Плевен. Този състав имаше участие в
Старопланински събор Балкан фолк и Националния шампионат по фолклор, знаете, че и двата музикални форума се провеждат в Велико Търново. И така, дами и господа, ще слушаме две песни. Първата е Стоян Месичинко Думаше. Тя е на Мита Стойчева, обработката е на Филип Кутев. Втората е песен за Петко Войвода. Музиката е на маестро Иван Валев, текстът е на Валентина Атанасова. Групата е създадена преди 5 години, 6-ти сезон. Вече работим съвместно с, казах, клуба на инвалида на улица Гренадерска, с организатор на клуба Николинка Димитрова. Преди това имахме други ръководители, но 2 сезона, вече свършихме този втория сезон. Ръководител е госпожа Надка Томова и корепетитор е Емилия Кръстева. Това е наш колега от дългогодишен читалищен секретар и завени ръководители, спряхме се на тях, променихме и името на групата, защото тя, Надка Томова, идва от Северняшки ансамбъл. Първата песен, която запя, когато дойде в колектива, беше на Иван Валев. Все едно, че Северняшки ансамбъл зазвуча. С какъв репертуар се представихте тук на тази сцена? Ами, нашият репертуар е за песни, обработен фолклор, на изтъкнати композитори. Първата песен е на Филип Кутев, втората песен е на Стоян Гагов, ръководител е бил на Ямболския ансамбъл. И третата песен е на Иван Валев, по текст на Валентина Атанасова, наша племенска изтъкната поетеса. За съжаление и тримата не са между нас вече, но техните песни ще останат да звучат и за идните поколения. Не плачет.
Е, приятели, продължаваме с още хубави песни. Тези от класацията ни Песен на месеца. Гледайте внимателно, за да изберете тази, която ви допада най-много на сърце. Кана се, кана, гюзелино, момелею, вас да дойда. Hey!
така, очакваме вашите гласове за любимата ви песен на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път. Thank you.